Напред с бившия външен министър Соломон Паси. Заповядайте. Утро. Носите цял куп вестници, но всъщност темата е една, за която можем да говорим. И тя е това, което се случи вчера у нас. Ами вестниците наистина са абсолютно единодушни, както при всяка голяма трагедия. Наистина, още на 11 септември 2001 година, преди 11 години, света разбра, че никоя държава, дори най-силната в света, Съединените щати, не е застрахована от терористични атаки. Наистина, не мога да кажа, че има и днес някоя държава, която е застрахована, въпреки всички поуки, всички уроци, които света си взе от 11 септември. И голямата стратегическа цел, която от тук нататък може да помогне на света да се избави от атентатите, се нарича консолидация и глобализация. Взехте ли сериозно вие онова предупреждение от началото на годината в АРЕЦ, което предупреждаваше на практика, че това ще се случи? Питам ви, защото като че ли го пренебрегнахме тук в България. Помните, тогава министър-председателя каза: спокойно, ние сме държава, която е с достатъчно добри отношения, както с арабския свят, така и с Израел. Арабският бизнес е широко развит тук у нас, на всеки ъгъл има дюнери. Въпросът ми е, смятате ли, че достатъчно сериозно беше прието това предупреждение от един вестник? Със сигурност не. Със сигурност не. И бих казал, че сегашният терористичен инцидент, акт, е провал на дюнер дипломацията на министър-председателя. Не може да казваш, ние продаваме дюнери, затова сме застраховани. Това е лично безотговорно изявление на българския министър-председател господин Бойко Борисов. Помислете си през всички тези месеци какво прави той. Ходи, снима се с Мусад. Ходи, снима се с ЦРУ. Обявява, че директора на ЦРУ му бил личен гост, което американското посолство опровергава, нямало такова нещо. Не може да използваме само фото-опортюните, дето се казва на английски, възможности за снимки и в същото време да казваме всичко у нас е наред. Не може всичко у нас да е наред, когато в целия свят не е наред. Ние трябва да търсим някаква консолидирана защита срещу световния терор. В същото време, какво прави българското правителство? Българското правителство освободи всички дипломати, които са били свързани по някакъв начин с тайните служби. Хора, които са работили за разузнаване, за контраразузнаване, за военно разузнаване и така. За нашите дипломати. За нашите дипломати. Свързани с държавна сигурност. Контраразузнаването, военното разузнаване, така, държавна сигурност ли? Военното разузнаване. Това беше мотива, тогава да бъдат освободени. Ние си отрязахме абсолютно всички очи и уши. Извадихме си очите и си отрязахме ушите и се чудим защо всичко това не се случва, без да сме Само го да ви предвидели. Попитам. Явно не е случайно, че във вестник АРЕЦ пишеше за това нещо, нали така? Въобще не е случайно. Не е жълт вестник, който си измисля разни неща. По някакъв начин стоят ли, например, според вас и вашето впечатление, службите на Израел зад написаното в този вестник? Това било ли е предупреждение към израелските граждани и към България? Категорично това е било предупреждение към израелските граждани, категорично това е било предупреждение към България, категорично това е било предупреждение към света. Добре, а как трябва да се реагира? Как бихте реагирали вие? Представете си, че тогава пък беше направено обратното. Бяха ни казали, внимавайте, има опасност сериозна от тероризъм у нас. И какво можеше да направим ние? Бургаското летище е летище, което има много добра система за сигурност. Трябва да ви кажа, аз съм летял по целия свят, но преди 3 седмици ми се наложи да летя през Бургаското летище и забелязах, че това е сигурността на Бургаското летище е една от най-стриктните, на които аз съм попадал. Първото нещо, което може да се направи, тая сигурност да се изнесе от вътрешната част на летището към външната част на летището. Към външната, която се оказва проблемно. Това е първото най-елементарно нещо, което може да се направи. Аз не искам тук да се правя на Джеймс Бонд и на специалист по сигурността, но има елементарни неща, които могат да се направят, които биха били направени, ако хората, които взимаха тия решения, не беха разплути в самодоволство. Ние непрекъснато обясняваме колко сме добре и как сме съвършенни,
като държава, като правителство, като министър-председател. И, остров на стабилността и на сигурността. Остров на стабилността и на сигурността. Независимо дали финансова или... И как в същото време се случват някакви неща, въпреки нашите бездействия или неправилни действия. Наистина, последното, което чух сега, че министър-председателя е казал, че нямало пробив в сигурността на България. Как да няма пробив? Ами, ако това не е пробив, кое да наречем пробив? Сега, знаете, сега тук ще бъде отговорено, както каза и господин Бояджиев, когато включих преди малко. Той пробив се случи в Съединените щати, в Русия, в Лондон. Едно от най-добрите, ако не, да не кажем най-доброто разузнаване в света. Това се случва и в ислямски държави. Такива неща са случвали и в Индонезия, случвали са и в Кения, да. Случвали са и къде ли не по света. Въпросът е какво е нашето отношение към тях, дали ние ги приемаме с примирение или ги приемаме с воля за противодействие. Добре, за това първото нещо, което би... Господин Паси, след рекламите продължаваме. Продължаваме разговора с Суман Паси за това, което се случи вчера в България и какво всъщност можем да направим сега, днес. Това, което се е случило, ние не можем да го върнем назад. Не можем да неутрализираме миналото. Това, което можем да направим, е да неутрализираме или да минимизираме подобни рискове за в бъдеще. И първото нещо, което би следвало България да направи, България като член на НАТО, да се посъветва с колегите в Североатлантическия съвет и евентуално да поиска защита от НАТО по член 5 от Североатлантическия договор. Така както Съединените щати... Член 5 от Североатлантическия договор, който каза, че когато една държава е нападната, всички държави са ангажирани и нападнати. Така постъпиха Съединените щати на 11 септември 2001 година. Впрочем, тогава България каза ясно и категорично, че ние ще бъдем съюзник на Съединените щати и фактически член на НАТО, което доведе и до поканата и членството ни в НАТО в голяма степен. Голем извод, че от вчера ние живеем в нова ситуация. Просто от вчера, днес вече България е различна като държава, която е била вече мишена на тероризма. Аз не бих казал, че ситуацията е нова, по-скоро на управляващите им светна, че ситуацията е нова. Те просто видяха, че ситуацията е нова. Ситуацията е била същата и преди 5 месеца, и преди 15 месеца. Предупреждението от вестника Арец е показвало каква е ситуацията. А как ни се е разминавало? Чист късмет? Как да го определим? Ами, то не е казано, че се е разминавало. Те неща стават бавно. Те не стават много често, не стават изведнъж. Те се подготвят и изведнъж бомбата гръмва. Тоест тази бомба може да е подготвена преди 5 години, например? 5 години едва ли не. Ами? За 5 години такива неща се хващат. Но вторият голям въпрос, върху който следва и Европейския съюз и НАТО да помислят, това са стратегическите отношения с Израел. Аз се върнах миналата седмица оттам и бях на една мисия от Института по културна дипломация в Берлин. И това, което ние предложихме на израелската страна, много сериозно да вземе при сърце идеята за да поиска членство на Израел в НАТО и в Европейския съюз. Израел е част от евроатлантическата политическа култура. Той е част от, така да се каже, от нашия демократичен свят. И самия факт, че ние, евроатлантическия свят, не сме достатъчно консолидирани, дава възможност да ставаме поединично мишена. Мислите ли, че може да се случи това? Разбира се, че може. Въпреки конфликта между Турция и Израел, например. Разбира се, че може. И други държави от НАТО, които... Разбира се, че може и конфликта между Турция и Израел в края на краищата ще бъде преодолян, защото и Турция и Израел имат един и същи общ враг. И какво като Израел, и Турция и Израел имат един и същи общ враг? Кой? Тероризма. Това е врагът на Русия, това е врагът на НАТО, това е врагът на Европейския съюз. Големият враг на глобализацията, на глобализирания свят и на демокрацията, това се нарича тероризма. И ако влезе Израел в НАТО, какво? Това би било един много силен ход за цялото западно пространство, за цялото западно полукълбо, защото това автоматически ще даде един механизъм за обмен на информация между израелските, американските и европейските специални служби. Второто много важно нещо, към което трябва час по-скоро да се пристъпи, това е изграждането на общата европейска отбрана. В момента ние в рамките на Европейския съюз разчитаме единствено на
американската и натовската система за отбрана. Ние нямаме достатъчно надежни механизми за обмяна на информация и противодействие вътре в рамките на Европейския съюз. Обмяна на информация е свързан в много голяма степен с доверието. Просто не си представям как. Как гражданите на Израел и службите на Израел се обменят информация с Турция? Ако ние в рамките на Европейския съюз си нямаме доверие помежду си, аз говоря за общата европейска отбрана, 27 от до година 28 страни членки на след няколко седмици, 28 страни членки на Европейския съюз, трябва да създадат обща система за обмен на информация и противодействие при такива, ситуации. Господин Паси, когато се случи вчера това, около 5 часа и половина, вие казахте ли си на петата минута, например, еди кой си стои зад атентата? Не, аз не съм пророк, аз нямам кристална топка в ръката си, за да кажа еди кой си сиди. Как си обяснявате бързата реакция в такъв случай на израелските власти, които казаха Иране? Те имат разузнаване, те имат очакване. В Израел има очакване и всички тези международни разговори, които се водят за обогатителната програма на Иран, програмата, която обогатява ядреното гориво, са не случайни. Иран има много ясни цели и Иран подготвя капацитет за изпълнение на тези цели. Иран има две програми, които никоя друга държава няма в света. Ядрена програма за обогатяване на уран и производство на ядрено оръжие и ракетна програма, която позволява това ядрено оръжие да бъде пренасено на огромни разстояния, включително и до територията на България. Рискувайки, как да кажа, да елементаризирам разговора, Израел достатъчно мощна, като военна мощ държава ли е, за да се противопостави на Иран? Това е въпрос, чийто отговор струва 1 милион долара. Не бих могъл да ви отговоря на този въпрос така директно, просто защото ми е много трудно да си представя какво точно ще представлява войната на 21 век. Да. Дали тази война ще бъде конвенционална, дали тя ще бъде ядрена или това ще бъде кибервойна, аз не мога да кажа. Ако кибервойната е тази, която ще... Кибердействията са тези, които ще надделяват в една бъдеща война, тогава нищо чудно и една много малка държава да се окаже много по-силна от една много по-голяма добре, държава. Добре, много интересна тази тема. Останете да продължим по нея веднага след разговора с Димитър Николов, кмет на град Бургас. Здравейте, господин Николов. Здравейте. Как се промени в живота ви в Бургас от вчера до днес? Засилихте ли мерките в целия град? Не сме мигали. Да, със съжаление огромна трагедия. Ума ми не попира как може да се случи. Кой може болен мозък да измисли такава ужасна ситуация? Засилени ли са мерките освен на летището и на други ключови места в града? Какво направите вие? Засилени са мерките най-вече на места, където има израелски туристи, около хотелите, където има израелски туристи, на самото летище. Надявам се до края на деня и по-скоро да отворим за полети летище Бургас. Добре, добре. Как си обяснявате случилото се? Вие казвате болен мозък. По-крайна дума не мога да се сетя. Ужасна трагедия. Аз бях минути преди трагедията на летището и изпращах президента на Европейската банка. Буквално в момента, в който се върнах в града, ми съобщиха за трагедията и веднага отново бях на мястото. Очаквали ли сте, както в нашата община, така и в Бургаската община, има експерти по сигурността, които ви съветват, консултират. Очаквали ли сте, че нещо подобно може да се случи? Винаги сме работили чисто учебно и тренировъчно по такива инциденти, но наистина нито в общината, нито службите са имали конкретна информация или повод за притеснение, дори за проверка. Добре. Бяхте ли подготвени? Бяхме ли подготвени като държава и вие като кмет на общината да действате бързо? Количеството на линейки, бърза помощ, осигурността на болницата с кръв, с специалисти и цяло се адекватно се реагира и нямаше никакво забавене
Даже нямаше нужда да се транспортира кръв или медикамент от друг град. Във вестник Стандарт пише, че пожарната се забавила с 15 минути. Не, вярно. Пожарната се намира на няколко метра от там. Тя е на самото летище. Пожарните на града се пристигнаха нормално. Аз бях там и всичко останало са глупости. Имате ли нужда от помощ и ще поискате ли помощ от държавата? В момента нямаме никаква нужда от помощ. Нощи късно в 1 часа министър на здравеопазването лично с нея с самолет транспортират трима в по-тежко състояние, доколкото знам, в клиниката по изгаряне в Пирогов и военна медицинска академия. Останалите, които се намират при нас в болницата, са в много по-леко състояние. Даже в момента има експерти, медици и специалисти от Израел и съвсем скоро ще започне извозването им към летището и прибирането им в Израел. Господин Николов, колко са... Предложаваме една група от израелски граждани, които ги водим към летището, за да се приберат. Имате ли актуална информация колко са загиналите? 6, 7 или 7 са вече? 7, които 5 израелски граждани. А другите двама? Един е българен. Шофьора на автобуса. Шофьора и... И още един, най-вероятно, с фалшив, който казва вчера премиера с него, с фалшив американски паспорт. Не знаем какъв граждан е. Този, за когото се подозира, че е атентатора. Към екадзето, точно така, да. Добре. Благодаря ви за това интервю. Министър Паси, говорихме за войната и съвременната война. Истината е, че отговорността не може да се търси от кмета. Кмета на един... Аз съм бил 8 години депутат от Бургас и познавам добре и региона, и летището, и от това летище са излитали и нашите самолети. Вижте, за инцидента не може да се търси отговорност от кмета, но за действията след инцидента... Точно така, точно така. Но смятам, че ние трябва да се съсредоточим върху голямата картина, какво правим за предотвратяване на такива инциденти за в бъдеще. Това е големия въпрос, на който ние трябва да отговорим. Какви са мерките и контрамерките, които ние ще вземем на национално равнище? Какви са решенията, които ще поискаме и ще предложим в рамките на Европейския съюз? Какви са решенията, които ние ще поискаме и ще предложим в рамките на НАТО? В момента ние имаме един много тъжен, но безценен опит, който опит трябва да стане повод за предотвратяване на подобни ситуации в бъдеще. Добре. Колеги, само че сега за новините ли дойде време или да продължим разговора си? Добре, можем да продължим още 2 минути. Казвате, ценен опит, който заради нещастния случай, тъжен, но ценен опит, който можем да придобием. Но има ли риск сега, как да кажа, държавата ни да заживее в... хората в България да заживеят в страх непрекъснато? Ето това, което обсъждахме и с вас. Много интересна схема ми начертахте. Бихте ли я направили още веднъж? С периметъра на сигурността. Знам, че нямате самочувствието да сте експерт. Не искам да влизам в ролята на Джеймс Бонд, но наистина... Сигурността се прави в рамките на едни концентрични кръгове. Впрочем, аз веднага искам да кажа нещо много любопитно, тъй като съм човек, който доста пътува в самолети. Аз самия съм стигнал до извод как може да се произведе и качи експлозив на борда на самолета и той да бъде използван без да бъде хванат от всички предохранителни мерки. Това, разбира се, няма да го кажа сега, за да не се използва това ноу-хау, до което съм достигнал. То много бих искал обаче, ако някои от големите телевизии, като National Geographic или Discovery Channel проявят интерес, да споделя с тях това наблюдение, което може, впрочем, да доведе до предотвратяването на редица нещастия и експлозии за в бъдеще. Ами, нова телевизия е голяма. Може пред нас да го споделите. Ами, добре, аз би го споделил с удоволствие с вашите продуценти. Може да седнем да направим един филм, който наистина да помогне на експертите по сигурността, какво да се направи за бъдеще, за да се предотвратят неща, които от днеска се вижда, че са възможен пробив в системата. Добре, нека да видим новините сега.